щом звука гъна. Тук съм гримьорната на предаването. С ним знаете, че снимам едно предаване по Евроком. Таралеж се казва. И в момента се разгримирам, защото до сега снимах. И на всички снимки се слага грим. То не може без грим, иначе приличаш на нищо пред камерата. Бих казал на жаба. Сега трябва да тръгнем веднага след предаването за Садово и Сопот, защото имаме среща с нашите хора и малко напрегната програма се уморявам. Но пък времето е хубаво, слънце е навън, така че пътувам приятно, не е толкова фатално. Иначе предаването върви добре, чувам, че го гледали доста хора. Не знам дали е така, нямам представа, но чувам отзиви, пишат писма до блога ни, на адреса ни в интернет. И това ме радва, това те зарежда по някой път, като чуеш, че някой те е видял и е приел това, което казваш, или го е разчувствал, или го е накарал да се помисли по въпросите. Това винаги ти дава кораж да караш напред, защото това, което правиш, има смисъл. Някой нещичко чува. Не е лесно. Не е лесно и за целия екип, които по същия начин седят тук, правят декори, правят материали, плазми. Аз съм често изнервен, нямам никакво време да прочета дори това, което сме събрали за предаването. Както добре знаете, сигурно се разбира, нямам никакво аутокю, всяко предаване импровизирам и говоря в момента, което уж да не е много хубаво, защото това означава, че много разбираш и знаеш, но всъщност е непрофесионално. Трябва да се подготвиш, трябва да наведеш темата от цялата кампания, да ние няма време. И затова съм много щастлив и горд, когато кажа, че го харесват. Това означава, че харесват самия мен и политиката, която предлагам, а не някакво напудрено и нагласено нещо. Та горе-долу това е за днес. Повече няма, трябва да изчезвам, долу ме чакат, за да тръгвам за Сопот, Садово, утре съм в Девин и след това в Неделино, което сигурно е на другия край на планетата. Чувам се, знам го къде, но трябва да пътувам.